рушение, събаряне, може би непристойно поведение, да го наречем, на подрастващите. Получихме няколко сигнала. Съответно, аз съм уведомил и полицията. Тази сутрин даже съм разговарял и с комисар Спасов, тъй като знаете, че преди малко повече от месец подписахме и договор за общинска полиция. Изрично съм го запитал за въпросната общинска полиция, тъй като всичко това, което зависи от нас и като бюджет, и като договори по поети ангажименти, ние сме го направили. Те от своя страна каза, че процедурата е готова и очаква нейното обявяване. Тази процедура се подготвя съвместно с Министерството на вътрешните работи и очакваме нейното обявяване за подбор. Казвам за подбор. Надявам се в спешен порядък да бъде проведена процедурата и да имаме вече полицията на терен, общинската полиция, на която можем да възлагаме такъв вид опазване на околната среда и на обществения ред, да не се получават подобни вандалски прояви. Макар че, колкото и общински полицаи да имаме, колкото и полиция МВР да подсигурява, имам предвид служители, знаете сами, че не можем на всеки човек да сложим полицай. В крайна сметка това е и до образованието и възпитанието на децата.